се развие град, са нужни линия и гара. И мечтатели довем. Но и мечтателите само стигат, ако линия и гара няма. Внимание, внимание! Важно съобщение! На гара Червен бряг, в град Червен бряг, пристигна влака на просперитета и благоденствието и ще остане и в бъдеще. Или поне така са си мислили всички жители на града. Указ номер 402. Ние, Борис III, со Божията милост и народна воля, цар на българите, обявяваме на всички наши верноподаници, че 22-то обикновено народно събрание през втората му редовна сесия в 118-то заседание, държано на 18 юни 1929 година, гласува и прие. Ние утвърдихме и утвърждаваме следният закон за преобръщане на Червенобрежката селска община в градска. Още не стихнали празненствата, свързани с новия статут на Червен бряг, пиянството на един град отстъпва място на усилен труд и разгръщане на амбициозни планове за бъдещото благоустройство и икономически просперитет. Създава се комитет за културно и стопанско въздигане на града, чиято цел е бързо настигане и изравняване в материален, благоустройствен и духовен план на град Червен бряг с градове като Враца, Плевен, Велико Търново, Габрово и други. За постигането на тези амбициозни планове се учредяват дружества, комитети и настоятелства, в които влизат както граждани, така и фирми. За построяване на мост над река Искър, за водоснабдяване и канализация, градска градина, читалище, нова църква, модерна пожарна. Диспансер и други. Само 4 месеца след еуфорията, около новия град настъпват времена на тежки изпитания и реална оценка на постигнатото икономическо чудо. На 24 октомври 1929 година в Съединените американски щати започва голямата икономическа депресия. Много скоро тя се пренася в Европа, а оттам в целия свят. Световна криза! Днеска вестника струва 5 лева, защото имаме голяма новина. Световна криза! Банките фалират! Айде! Айде, тръгвай! Голямата депресия! Банките фалират! Голямата депресия! Банките фалират! Банките фалират! Ако до 1929 година наричат Червен бряг българския Елдорадо, първият американски град в България, градът на неограничените възможности, въобще приликите с Америка са очевидни, до началото на 1930 година няма база за сравнение. Икономиката на Съединените щати се срива с повече от 40%. Без работа остават над 12 милиона. За едно работно място се борят над 100 човека. Заплатите падат няколко пъти. Без работа остава всеки четвърти.
вложителите си изтеглят парите и две от всеки пет банки фалират. А какво е положението в Червен бряг и България? В икономиката на Червен бряг, всъщност голямата криза, тая, която е, нали, световната криза, се отразила от това, че голяма част от околните градове и села са дошли именно там, за да могат да реализират бизнес. Значи там бизнесът не е загинал, а е станало точно обратното. Нали, депресията не е била свързана с това нещо да се ликвидира, то не е имало кой знае какво направено. Но в този момент много хора са дошли, за да започват там на чисто друг бизнес. Това също е била една от причините. Много интересен такъв момент е бил. Нали, спрямо цялата идея, че това е, нали, малката американска мечта, нали, всичко това да направиме, това е било и по кризата. Точно тогава Червен бряг е цъфтял, вземал е на едно от първите места в цялата страна по производство на някои неща. След внимателен анализ на статистическите данни за годините 1930-1933, ясно личи, че база за сравнение между икономиката на Съединените американски щати и Червен бряг няма. Затова има голяма заслуга и българското правителство на Радославов. Виден икономист, което предприема редица мерки за ограничаване на последствията от световната стопанска криза. Закон за дотиране на селскостопанската продукция, закон за гарантиране на влоговете и други. Спада на производството в града на Искър е близо 10 пъти по-малък от този в Америка. А в отделни сектори даже се забелязва ръст. Чернобрежкият панаир се превръща във второ по големина изложение след Пловдивския панаир. Най-впечатляващ е този ръст в банковите депозити. В момент, когато в Съединените американски щати всички си теглят парите от банките, Федералният резерв не предприема нищо, а ликвидната криза заплашва буквално да ликвидира икономиката, българското икономическо чудо Червен бряг, подпомогнато от Българска народна банка с закон и гарантиране на влоговете, спестяванията растат и достигат астрономическата сума за времето си от над 32 милиона лева през 1934 година. Това свидетелства какво доверие са имали червенобрежени към банковата система, а и банките в предприемачите от Червен бряг. Ролята на финансовите институции била да издирват и подпомагат предприемчивите и кадърни. Сава Станчев го вика, 6 банки е имало в Червен бряг. Всичките земеделска и полярна. Сава Станчев казва, ма вика, аз казвам, ходех като жичка джия, помагах на Христо по камионите, знаех да карам, имах книжка и ходех с една чантичка с инструментите, който ма вика некъде да поправям нещо. Савата Станчев вика, ма вика в банката, в кабинета и ми казва, Йоско, ние те знаем, познаваме те, виждаме, че си свесен, брат ти Христо тръгна с фирмата, с камионите. И ние решихме, казва, да ти помогнем да тръгнеш. В Пловдив казва на панаира, от панаира сме ти ангажирали един камион 4 тонен Шевролет. И казва, от нас, от банката, има пълно съгласие. Той Шевролет го купуваме на тебе, но ти на изплащане за еди колко си години и отиваш и го взимаш. Той му рекал, чакай бе, бай Сава, аз нямам пари, нямам нищо. Никой не ти говори за пари, ще изплащаш на банката. След шока от срива на борсите, икономическият свят се вцепенява. Инвестициите в промишлеността, селското стопанство и строителството почти спират. В Червен бряг правят точно обратното. Инвестират огромни средства в инфраструктура, затова свидетелства и увеличаващия се трафик и потребление на строителни материали, необходими за строителството. Построява се уникален мост над река Искър, подлез под железопътните релси, централен градски водопровод,
модерна канализация, пътна инфраструктура и много, много други. Подобен подход за излизане от кризата предприемат и в Германия през 1936 година и Съединените американски щати през 1938 година. Можем само да гадаем дали тези държави са черпили опит от Червен бряг. Като най-забележителен паметник на предприемчивостта и пожертвателността на Червенобрежени, както и на икономическа значимост, е построяването на моста над река Искър. Стигат до Горник и от Горник малко над моста там. На една лодка. На една лодка с едно въже. И така се е минавало преди сега долу. Докато вече се направя този мост. След това моста Койнаре, Телиш, който е там железният, също е негово дело. Но това е било такова, защото като тръгна, трябва да се минава и да заобикалят с около 20 км да пристигна до Червен бряг. Ще обърнем специално внимание на построяването на моста на река Искър, защото като мащаб, техническо изпълнение и начин на финансиране, този проект е уникален не само за Червен бряг, но и за България. Както и много други проекти, които са инициирани от жителите на града, и този стартира с Общоградски комитет за построяването на мост. Без никаква държавна подкрепа, само от дарителство, този комитет осъществява замисъла за съоръжение с дължина над 140 метра с 6 отвора на стойност 1 милион и 600 хиляди лева. Но още по-впечатляващ е ръководителя и главен изпълнител на проекта – Йото Маринов. Успял да създаде организация и да намери технически решения, така че този мащабен за времето си проект да бъде завършен за 64 дни. Ще повторим, за да не би да се пропусне. 64 дни и нощи на електрическо осветление, а годината е 1932. Кой е Йото Маринов? Кой е? За него се разказват повече легенди, отколкото има реални документи. Той е българският технически гений на 20 век, сравним с Кольо Фичето от 19 век. Кой е Йото Маринов? Той е изключителен предприемач и почти всички големи проекти в Червен бряг и региона са свързани по някакъв начин с неговото име. Кой е бай Йото Маринов? Той е енциклопедист, интересуващ се от всички сфери на познанието. От хидроинженерство, през египетските пирамиди, до кино. Ще си позволим да изброим само част от проектите, свързани с името на Йото Маринов. В повечето мелници в Червен бряг и региона техниката или допълнителни съоръжения са монтирани с помощта на бай Йото. Участвал е в оборудването на циментовите заводи в Панега и захарните заводи в София. Построил е над 30 моста в Северна България, буните в Червен бряг и Оряхово и още, и още, и още. Щяхме да забравим увлеченията му, свързани с киното. Петото създадено звуково кино в България е собственост на Йото Маринов. Баща ми, Бог да му прости, казваше,
сине, единственият човек, на който вика свалям, целувам ръка и свалям шапка, това е Йото Маринов. Господин Бай Йото Маринов, как е? Има ли работа? Нали знаеш какви са времената, намаля работата. Тази година имам да строя само 5-6 моста. Едно оборудване за мелница, едно за захарните заводи в София и Панега и после буните в Оряхово. Само? Долу горе това е. Имаме новина. Господин Бай Йото Маринов тази година почти няма работа. Наистина Йото Маринов е бил една от първите фигури и една от най-важните фигури. В този град всичко, което е построено, е минало през неговите ръце. Дали е бил той предприемач, дали е намирал и самите строители, или той самия е бил строител, по разни механизми, значи всичко е минало през него. Мелниците, мостовете, всичко, което е направено, в известен смисъл е минало през него. Но всичко това, което е организирал, е една много голяма част от този град, че той е съществувал по този начин. И много често тия, които строят фундаменталните неща, те биват забравени, защото основите се покриват с други работи, но ние трябва да помним основите, тия, които са служили основите на този град. Той е един от тия хора, които е сложил основите на този град. Ако големият Йото Маринов е основният стълб, около който се изгражда зданието Червен бряг, трябва да обърнем особено внимание на носещите колони на това здание. Това са търговци, предприемачи, индустриалци, чифликчи, банкери и финансисти, представители и вносители на чужди фирми и стоки за България, благодарение на които новата сграда започва да придобива завършен вид. Почти всички започват с търговия на зърно. А то е в изобилие. Червен бряг е търговски център на кръстопът между пет околии в една от най-плодородните части на Дунавската равнина – Оряховската и Белослатинската равнини. Те са занимавали, са били търговци на зърнени храни. Тук и там са имали складове, които са приемали от Белослатинско зърното и са търгували с него. И също имал складове за изкупуване на зърно. Хамбари, така наречени, тогавашните. Събирали са зърнени храни. Баща ми е ходил по Ряхово, по Бяла Слатина, цели кервани е докарал и са имали складове. Се занимавали с търговия, значи жетон, царевица тук, в тези документи, които са описани в това, гледам, че на месец някъде около стотина тона са предавали тук в мелниците за преработка. Тук са влизали волските коли и е разтоварено зърното. Тук също имало складове за зърно. И след това е поемало евентуално към тези големите мелници в Червен бряг. Селското стопанство е основен отрасъл на българската икономика, а най-развито е зърнопроизводството. Затова правителството провежда специална политика на субсидиране на продукцията на цени значително по-високи от световните. И това не само смекчава последиците от кризата, но дава и цялостен тласък на икономиката. След това се строят хамбари, после мелници. Така, Бабаджановата мелница, това е била третата в, според некои втората, според некои третата в България. Голяма. За тогава голяма, след бургаските мелници и софийските. Строежът е започнал от Славчо Бабаджанов с белгийски и някакви френски капитали. На 23.9.14 година
е пусната в 9 часа от немеца Бартоломей и мелничара Иван Драганов. Била е с 12 валта, валца АММ Йозике и парна машина Хендрих Ланс с 250 конски сили. До 29-та година собственици на мелницата са били командитно дружество Славчо Бабаджанов и Хаджи Петров. През 3-та година, месец август, собственик на мелница става Българска търговска банка и собственици стават търговска банка с основни акционери Иван Буров и братя Победелников. Те преустрояват, подигат и производителността до 60 тона на 24 часа и е пускат движение. 39-та година някакъв австриец Антон Вагнер я преустройва до 90 тона и правят някаква мелница малка, небечийска мелница. С два валци и един мелничен камък, който работи повече за военните. През периода 1941-1945 година голямата белница също работи за войската. След това се пристъпва към развитие на други отрасли и производства. Развива се животновътството, преработвателната промишленост, стремително нараства износ. Лозовите масиви довеждат до силно развитие на винарската и спиртната индустрия, които участват със своя продукция на световните изложения и се продават в цяла Европа. Симеон Рашков произвежда първото българско пенливо вино. Те са участвали в изложението в Франция. Те са участвали с три неща. Значи с червено вино, с лежала слива ракия и с мръскинката, това дето ви казах, че той патент са го имали за спиртна напитка, която е средно между ментата и мастиката. Това има изба от гроздото, което не става за износ. Десертното, което има и винени грозда, е правил вино и даже е продавал на едро. И имал същевременно и кръчма. Това, тия неща така са били свързани, едното с другото си помагали и така забогатял за уния. Единия се е занимавал с бирената фабрика, другия се е занимавал с тютюневата фабрика, третия се е занимавал с внос на шевни машини и ремонт. Гледаха се свине за обояване и за производство на местни продукти и колбаси. Небезизвестната прашка шунка, която съществуваше до преди 35 години, е правена тук от баща ми, но са докарани чехи двама, а пък саламите са произвеждани от два унгарци. Имаха и магазин в града, и магазин в Харите в София. Постигнат най-големия световен рекорд за най-голяма свина за обояване. Аз съм ви показвал снимки. 564 кг. Това е била бившата кланица на прадядо ми Георги Тошев. Имало е много животни. И той като нахълчив човек решава да построи кланица. Интересното е било, че още тогава тук се е произвеждало сухи мезета, значи трайни, имало трайни колбаси. Икономическото развитие на Червен бряг налага допълването на железопътния транспорт с автомобилен. Започват да се превозват товари и селскостопанска продукция с камиони и се установяват постоянни автобусни линии. Появява се и първата бензиностанция, тази на Шел. След това са първите автобуси, които започват да се издвижат в този регион. Значи автобусната линия отначало е Червен бряг до Златна Панега, след това е продължава до Тетевен. Три автобуса бяха, един Круп, един Додж и една Ханза Лой. Имали са бира, имали са содолимонадена работилница, даже няколко и по селата. Всяка година
от Германия по един домкар с лимонаден и чешета с специално поръчваме и два ли за тех. Какво е имало друго в Черенбрек? Нишестена фабрика. Втората е в България. Две са били. София. В София е била по-малка. Та е била по-голяма. Строена е 1937-1938 година. От Илия Георгиев се е казвал. 400 кг производителност на САЩ на 24 часа. Значи, доколкото знам, чакало се да си купиш суровината. Има горе в Черенбрек, има мандаронена фабрика, има колко са данните. Годишен капацитет 1700 тона. С най-модерна до момента техника в България. Продукцията особено търсена в цяла България. Плевен са залязали, нашите са преуспели много, като баща ми е давал карт-бланш само и само да взима производство. Хълвите му, лукумите му, балсуджука, е много прочут. Не знам дали знаете за ябланската халва с собственика и който е измислил Байван, Бог да ги прости всичките, де. Дойде един ден и каза: Крумишка, искам да ми покажеш лукума, аз ще покажа ябланската халва. Да си разменат. Си пиваха и си казаха кой. Ма да ти кажа как измисли, каза ябланската халва. Абе, за заговизни сапу напих. А тая ябланската халва, е белотата е от бялата халва за лапане. Но има определен на 100 кг колко лимонтозо слага. Той слага два пъти лимонтозото. И трябва да се втвърди. Обаче тя са тегне. Не може. Бе, 10 дена струвала халвата колкото заплатата. И там председател на кооперацията му казал: Бай Иване, плащаш ги, няма да дадеш този месец. И той каза: Бе, не мога да спа. Донесете ми тахан. Донесли му тахан и той е взел таки. Само че с Усанков. Не с слънчоглед. Много вкусна и така прави той Бай Иване. Даде на баща ми му даде лукума, затова те имат в ябланица там и халва ябланска, и лукум. Имало е въжаръцка фабрика в Черенбрек, пиронена фабрика, 45 работника, чухларната фабрика, тая от Маринов и това, сода лимонадената, фабрика на Иван Кипов, сладкарска, това е била, бомборена фабрика, тютюневата фабрика на Бай Кръстю, оперната фабрика на Иван Бишевишки, 90 души работници. Цигнената фабрика на Никола Миленков и Младен Янков. На Илия Назъров, овощарска фабрика. 50 човека са били работници в тази овощарска фабрика. Започват да се провеждат ежегодни изложения, панаири, на които се представят стоки, машини и, разбира се, забавления за населението. Ще стане въпрос за панаир. По това време смет, може би Пловдивския панир, или да кажем Видинския, това беше единствения панир, т.е. третия панир, в който 30% намаление на държавък. Това са... От цяло България имаха. Вестниците се съобщаваха, че беше панир 30% намаление. Винаги имаха по два цирка. Един е цирк там, където е Донинска махла, и другия цирк пред Лечо. От двете страни цирка, два цирка и толкова много това, че не смогваше, което теснолиней като Оряхово Червен Бряг не смогваше да извози хората от селата, които са до Дунава. Български държавни железници е предоставила специални намаления за десетките хиляди гости на панаири и това само доказва икономическата значимост на събитието. Преврат България!
През 30-те години политическата ситуация в България силно се променя. Парламентарните избори през юни 1931 година десният демократически сговор губи властта и на власт идва Народния блок, съставен от леви партии и министър-председател Никола Мушанов. Това правителство е доста нестабилно и през май 1934 година се разпада. От ситуацията се възползва Военния съюз и кръга Звено, които извършват, макар и безкръвен, но държавен преврат. Парламента бива разпуснат, партиите забранени, правата на монарха ограничени, а държавата се управлява с укази. Министър-председател става Кимон Георгиев. Началото на 1935 година цар Борис III успява да си върне властта и фактически да изолира кръга Звено. Но, повлиян от събитията в Европа, не възстановява изцяло демокрацията, а установява едноличен авторитарен режим. И въпреки, че партиите, парламента и изборите са разрешени, той реално управлява с укази. Тази практика дава отражение и в общините. Кметовете биват уволнявани и назначавани. Любопитно е развитието на Червен бряг в административен план. Времената на легендарните кметове като Бено Димитров, Дучо Дучевски, Симеон Рашков, които определят и дават нови насоки в развитието на селището, а в последствие и на града, вече са свършили. За по-малко от 15 години се сменят повече от 7 градоначалника. При това някои не са избрани пряко, а са назначени от правителството в така наречените три членки. Дайте, господин Кмет, това е новото ви работно място. Благодаря. Често заемат поста само за няколко месеца и биват сменени още преди да могат да навлязат в работата. Само между 1931 и 1933 година се сменят петима кмета. И кмета на пресата. Да, да влезне. Добър ден. Добре дошли. Господин кмете, какво ще не правите за града? Ами... Съжалявам, господин кмете. Уволнен сте. Изключение правят само Васил Пчански, Тодор Цеков и Иван Хаджиев, които имат повече от един мандат, макар и непълно. Пресата е свободна да пише каквото и дойде, за когото и дойде и когато и дойде. О, да. Да, господин кмет. Разбира се, че няма да пишем такива неща. Как? Не. Довиждане, господин кмет. Да? Добър ден, господин министър. Да, добър ден. Господин министър, нашия вестник е сериозен. Как? Ние пишем всичко, цялата истина за кмета. Всичко ще напишем, каквото кажете. Да, господин министър, да. Ще... И това ще напишем, господин министър, да. Хубав ден. Да, господин. Довиждане.
Любопитно е, че въпреки политическата нестабилност и странния начин на управление в държавата, община Червен бряг се развива с бързи темпове, а гражданското общество сякаш само определя насоките, перспективите и целите пред града и само се организира и ги осъществява. Решение на правителството от 34-та година на така наречените превратачи за съдбата на Търговската гимназия в град Червен бряг. Правителството на Кимон Георгиев, Дамян Велчев и СИЕ изпраща телеграма, с която уведомява, че поради липса на средства се закрива Търговската гимназия в град Червен бряг. Отговорът на богатите и патриотично настроени хора в Червен бряг е бил категоричен и безапелационен. Търговската гимназия в града, която готви икономически кадри за цяла Северозападна България, остава да съществува, като цялата издръжка, отопление, осветление, заплати, стипендии, канцеларски, ремонти и всичко останало като разходи за съществуването в бъдещето на училището, се поема от тях. Тази патриотична проява говори за морала на тогавашните богати хора. След основния стълб Йото Маринов и колоните на сградата, видните търговци, предприемачи и индустриалци, важно е да се знае кои са основите, върху които се гради новата сграда. Защото без стабилни и здрави основи, на които да стъпи новия град, никога е нямало да го има чудото Червен бряг. А те са завидна инициативност и предприемчивост, невероятно трудолюбие и отдаденост на цялото семейство, изключителна честност и морал, професионализъм и култ към образованието, човечност и съпричастие към страданията и проблемите на ближния, благотворителност и безвъзмездно участие в обществените начинания и грижа за просперитета на града. Дядо ми внася голяма сума в банката, над 50 хиляди лева, с желанието да се дава стипендия на най-добрия ученик в гимназията. Наши са давали стипендия за Виновското училище, за две места, без стипендии си имали. Тя е била без такава, наши са държали да е безименна стипендия. Като са давали право на училището, то да избира на кои от учениците да дава тая стипендия. За бедните хора, благотворителност, тя не е била така, както сега афиширана. Сърцето. Една нощ казва, чуваме някакъв рев, отчаян рев, майка ми казва. Ставаме някаква вдовица, млада вдовица с малки деца от селото, застанала на брега, дошла и да се удави от нищета, от мизерия. Но стъпвайки на брега, изгубва кураж, не може да се хвърли и почва да плаче, много жално. Баща ми, какво бе булка, какво? Ами, казва си тя, как така ще си отнеми живота? Вика, натоварихме брашно, месо, каквото имаш и всичко се закара в къщата й. Свършиш и това, което съм ти дал, идваш да вземеш друго. Да си гледаш децата и да не си помислила да се лишаваш от живота. Баба ми остава сама с три деца и четвъртото на път. Майка ми е най-малката, на 3 години, и те я кандърдисват да я дадат за осиновяване. Осиновителката баба Елена Константинова и на Симеон Рашков леля Нетка Константинова са две приятелки, които нямат деца, но се разбират, че ще отидат двете и детето, която избере, тя ще вземе. А рождената майка на моята майка, баба Клара, и казва, дъще, майка ти беше много болна и беше далече в Варна да се лекува, и ти, за да не си сама в къщи и да ти е мъчно, че няма никой покрай тебе, аз те вземах да си играеш с моите деца. Но сега вече майка ти е добре, дошла е да те вземе, и отива и при нея. Като ни показва при коя от двете да отиде, тя избира баба Елена, отива при нея и така майка бива осиновена от баба Елена и от дядо Анастас.
баба ми беше голяма работа. И до последно тя се чувства, че беше двигателя в семейството и командваше. Тя го накара да го е накарала да дойдат от Чумаковци в Червен бряг. Той тук така пише, че тя е казала: Ничо, ти не си за тук, ти си за големия град. Жената и тя твори. Под такова заглавие е един от разделите в книгата на Владимир Бобошевски, посветена на ролята, значението и влиянието на жените за развитието на Червен бряг. Особено в кризисни исторически моменти от жените се очаква не само да се грижат за децата, но и да въртят бизнеса на заетите с война мъже и да поемат тежестта на обществените отговорности в едно общество, разтърсвано от трусове. Жените не само са стояли плътно до съпрузите си, те са давали спокойствието, увереността и куража на мъжете, които са сътворили икономическото чудо Червен бряг. Дядо ни е 4 години войник. Кара 3 войни. И когато напуска Червен бряг, тук е било едно малко селище, а когато се връща, тук вече има едно селище с къщички, с по-големи имоти. И той почва да търси къде е семейството му. И казва, бе, Васил Камилюва, и така, не знаеме. И на обед отива да хапне една чорбица, влиза в кръчмата. И вижда зад ездяха баба ми. Абе, Василке, какво правиш тук? Ами, Василе, ми това е нашата кръчма. Каква наша кръчма, бе? Ма как такава голяма къща? Как я направим? Ами, децата я направих. Синовете. Бе, как? Те са малки деца. Тези малки деца ходят в гората, събират диви круши и в амбалажна хартия се правят фуники, слагат се крушите, отиват на гарата, като минават ешелоните с войници, и ги предлагат също там дребните парички. Българският войник взима фунийката с крушките, дава паричките и връща фунийката с плодове. И с тези плодове е направена къщата. Но това, което беше мечтата на баба, значи нейната мечта беше това градче да бъде привлекателен център. 30-те години бележат не само изключителни постижения в икономически план, но още по-забележително е духовното израстване на гражданите в Червен бряг. Градската култура изцяло доминира обществените нагласи и въжделения. Впечатляваща е тази пълна промяна от почти скотското съществуване до къщи, проектирани от най-модерните архитекти, вътрешни и ландшафтни дизайнери. В град с население от едва 6000 човека се появяват сякаш от нищото читалище, библиотека, театър, оркестри, един от първите звукови кинотеатри в България, с една дума всички белези на стар градски център, с вековни традиции и изградено висше общество. Но как да си обясним тази метаморфоза? Всичко е свързано с хората, основали този град. О, Маше, куман се вържи от Кребен. Това са богати и предприемчиви родове от градове в цяла България и даже от Балканите и Европа, които донасят своята култура и традициите от родните си места, сливат ги и ги обогатяват и създават атмосфера и среда за духовен живот.
Възникват музикални салони и културни дружества. Пътува се за всички премиери в София, Плевен, Търново, Варна. Големите фамилии обикалят европейските столици и са на ти с културната мода. Поддържат се издателства и литературни списания, канят се артисти, музиканти и се говори, и се говори, и се говори за култура. Почва да работи и почва да киното. И най-много с това го помнят Черен Брек, който ставаше киното, кинотеатър в България. Всичките села в областта, ученици, деца са ни водили по строй на кино. И всички си спомнят, аз тук гледах еди какво си, залеза на боговете, аз тук гледах еди какъв си филм, тук казва ни водеха на Тарзан. Към най-големите му приятели на дядо ми беха Факира Мити и Мистер Сейп. Един град и добре да живее, накрая избухна война. За разлика от предишните войни за осъществяване на националния идеал, обединение на всички земи населени с българи, във Втората световна война България се включва с примирение и без народен подем и ентусиазъм. Това довежда до вътрешно разцепление на нацията и създаване на съпротивително антиправителствено движение. Шефе, шефе, снимките станаха страхотни! Станаха страхотни снимки! Ти хвала ли го? Е, как? Аме я? Шефе, давай топлите вестници. Хората искат да знаят, ще има ли война с руснаците и кой е в новото правителство. Ще се разграбят като топъл хляб. А така... Абе, я пусни да един хвана по радиото. This is London. You will now hear a statement by the Prime Minister. I am speaking to you from the Cabinet Room at 10 Downing Street. This morning, the British Ambassador in Berlin handed the German government a final note stating that unless передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра България обяви война на Америка! България обяви война на Америка! Това, за радост, не оказва съществено влияние на живота в Червен бряг. Но самата война налага промени в производството и търговските партньорства. Основният партньор е вече само Германия. Индустрията работи предимно по военни поръчки, липсват основни стоки, което затруднява производството и довежда до лишения сред населението. Мъжете отново са мобилизирани, започват саботажи и арести на противници на режима. За радост, в Червен бряг често личните човешки отношения са по-силни от класовите и политически пристрастия. Сега ще ви разкажа една много интересна история за дядо ми Йордан Тошев в хотел Луковит. Една вечер се чува изстрели. И
затичва задъхан в кръчмата, влиза Крум Кашовски. И казва: Йордане, крима, стражарите магонът. Дядо ми какво да направи? Го свива там под едни черги. След малко пристига стражарите. Йордане, да си видял Крум Кашовски? Тука нали има кантора край тебе? Дядо ми казва: не съм го видял, не съм го видял. И по този начин спасил ареста на Крум Кашовски. Войната, която бушува в Европа и почти е подминала този икономически и социален оазис, войната с всичките ужаси и лишения е била към края си. Мечтателите от Червен бряг виждат отново перспективи за нови начинания и за бъдещето на града си. За шоколадена фабрика и производство на други такива фини шоколадови изделия. Мечтата на моя дядо е била да направи текстилна фабрика. Машините са били поръчани в Германия. Пустири малко, моля те. Аз ще стана първия частник на радио. Вестниците вече са радио. Радиото, това е бъдещето, момчета. Радиото! Беше късния следобед на 8 септември 1944 година. Thank you.